Тази година официалната церемония за връчване на наградата за полет в изкуството Стоян Камбарев 2018 ще се състои за девети пореден път на 30 април от 19 часа на сцената на City Mark Art Center. Водещ на церемонията отново ще е приятелят на фондацията Ники Кънчев, а публиката ще се наслади на вълнуващи звездни изпълнения и незабравими емоции. Ето кои са номинираните за най-чакания и престижен приз за млади творци в България тази година. Кристиян Малинов, фентъзи писател. Виктория Георгиева Маус, художник, стрит-арт артист. Светослав Тодоров, пианист-виртуоз. Патриция Пандева, актриса и културен предприемач. И творческият тандем на фриранъра и каскадьор Милко Илиев и оператора-фотограф Марин Кафеджийски. Победителят ще получи великолепната бронзова статуетка на художника Колю Карамфилов и парична премия в размер на 3000 лева. А кой ще спечели голямата награда, определя жури, в което влизат членовете на фондацията, начало с председателя на управителния съвет Деси Тенекеджиева. Но най-важното е, че всички номинирани млади таланти ще получат сериозна подкрепа за осъществяването на конкретни техни арт-проекти. Ето защо истинската мисия на фондация Стоян Камбарев започва след края на церемонията, а именно реализацията на мечтите на младите и талантливи български творци.